500 лева дали можеш да ми услужиш? Брат, за да си печелиш още едно кенче таф, ще трябва да звънеш на приятел и да го питаш дали би ти услужил с 500 лева, защото почваш нов бизнес като доставчик на таф. Добре, сега ще звънем. Да, те звънем, ай. Сега ще му звънем от Кюстендил едно момче, дано не е в лекция нещо. Брат, какво става? Какво правиш? Нищо тук. Би ли ми услужил с 500 лева, защото сега ще започваме бизнес с таф? Какво? 500 лева дали можеш да ми услужиш? Ще ги върна. За таф доставчик. Да ми услужиш, ще може ли? Кюстендил си, брат. Ама ще може да ми услужиш? Кажи ми. Нямам 500 лева, брат. Ама по принцип ще ми услужиш ли сега, ако намериш? Ако намеря, аз бих ти дал, но брат нямам. Добре. А пиеш ли таф? Нямам пари в мен. Не. Аз ще ти донеса след малко. Нали ще ставам доставчик? Добре, идвай в това. Психологията. Добре. Айде, братле. Брата. Моите приятели са много готини. Те момчета са много готини, ама не искат много да ти обслужват. Да. Никой не дава пари нещо време, обаче ти спечели още една напитка таф. Ева машина. Ти си машина.